искам, че поискам стана само твоето жито брат. Аз пък няма да ти дам, ти иди, но ти ме взелам. Иди, да ти ме взелам. Прела баба, 3, 4. Прела баба, 3 недели. Прела баба, 3 недели. Тя изпела две кадели. Тя изпела две кадели. Наслугала три гърнака. Наслугала три гърнака. Изтъркала два лъката. Изтъркала два лъката. Седна баба вън на прага. Седна баба вън на прага. Сукма скрои риза сяга. Сукма скрои риза сяга. Грабна пусто платно не излиза. Пусто платно не излиза. Ни за сукма, ни за риза. Ни за сукма, ни за риза. Грабна баба, кройлата. Грабна баба, кройлата. Скрои гащи на котака. Скрои гащи на котака. Всеки ден реден в гората, рони сух листец. Скоро ще покри земята, пука бял снежец. И комини ще запушат над къщата вред. Ще замукнат, ще се скушат, ручен подлет. И парзалките тогава ще намерим пак. Весел вик ще се раздава вън до тъмно чак. Над тополки натели, сите сняг вали, а ръчичката прива, нежен пук се скрива. През дочинки, през дела, баба зима е дошла. Хайде, палавици малки, направете си празан. Ех, че време, ех, че сняг, ех, че весел вики бях. Червените бутушки, 3, 4. Червените бутушки потъпа дядо Мраз. Дечица веселушки, жената спря при нас. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да вишка ми кълце. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да вишка ми кълце. В коша погледнете какво ли няма там. Палачовци мерчета, маймунки барабан. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да вишнем мишкоце. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да вишнем мишкоце. Велика за Спаса Вавилон. А Петро Кокориго, аз съм за Антон. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да вишнем мишкоце. Утре като дойдем рано, отворим и кимчилим порти, назерим и най-богато, само сребро и само злато. Ой, коледо, колко се... Да ни дари с младо конче, откъснати от гората и на него малка птичка чуна песен да пява. Ой, коледо, колко звезди на небето, толкова здраве в тази къща. Ой, коледо, мой коледо. Добре дошла, с радост с всички озори, блести зелена тела, звездата сребърна искра, вървиш по градове и села, вървиш и пръска светлина. Добре дошла, дари ни струт и мирни дни. Днес децата вън на двора. Нищо. Днес децата вън на двора. 3, 4. Днес децата вън на двора си направиха от сняг. Цял човек унави страшен
Само те страхил, но не щеш ли заю-баю, посред нощ тука спря. Сладко, сладко го закруста и злапам го носа. Хей, хей, ха-ха-ха, и злапам го носа. Хей, хей, ха-ха-ха, и злапам го носа. Браво, Марица! Сурва, сурва, весела година, подорона да си ти, да четат като градина, черноземни широти, да сме живи, да сме здрави, да се трудим от сърце, да е пълен двора с крави и кошарите с овце. Сурва, сурва, весела година, подорона да си ти. Честита. Честита нова година! Старата вече отмина, новата иде с мене, че жена на всички. Чакат я млади, стари, Чакате. тях малки деца. Честита. Честита нова година, на всички да има радост. Над смълчаните полета. 3, 4. Над смълчаните полета пеят неземни звънчета, а съндъв шейна премина бялата картина. Зън, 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 бялата картина. Зън, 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 бялата картина. Бяха кончета и гриби, цветът с снежени гриби, пъти с песни да се вият, селото се крие. Зън, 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 селото се крие. Зън, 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 селото се крие. Къщички в снега се гушат, а коминчетата пушат, сякаш баби са заплели пухкави кадели. Зън, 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 пухкави кадели. Зън, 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 пухкави кадели. Браво! Рожко! Тя светната каштурка, трели пие отслед, тука мачо мята глесетих напред, тука портипите стари. Не веднъж. Тука с весели. Тука светели горе скачек и скачна, къщички под дните златни. Красидени мил и за царските палати не бихте сменил. Браво. Сега ще намери песничката, ще изтанцуваме танца. Тя голяма програма ще направим. И след това ще това. Какво желание? Сега се облеги още в 8 часа. Женичко сега трябва да намери музиката. Браво на децата. Айде, хващайте се, как беше? Червените Не, не. Танца, танца. Айде. Двойки, как беше? аз си Рошко е сам. Рошко ела при мен. Как бе? Айде. Той бе. аз си той бе. Айде. Айде. Айде, ма. Радват се всички. Смятат и през снега. Сребърна синичка. Тралала, тралала, сребърна малка женичка. Тралала, тралала, сребърна малка женичка. Тралала, тралала, малката сребърна. Айде, какво се опустихте? Как играете? Айде, Кошей! Хайде, хоп, хоп, с стъпчици. Хайде. Как беше? Как се държете? И пълния кош, светлата празнична нощ. Тралала, тралала, светлата празнична нощ. Тралала, тралала, светлата празнична нощ. Ай за ръчички. Надете се за ръчички. Светлата празнична нощ. Айде. Браво!
Вие уморихте. Това беше нашата програма. Дано да ви е харесала. Седнете сега и ще изгасиме. Нашите деца също имат да ви спеят една песен. Дойде ли Никита? Не, още след малко. Докато дойда ще ви поговоря. Първо, знаете ли, днес ви носим подаръци. Има деца от нашата църква, които са дошли, те ще ви ги подарят. И се радваме, че е възможно да ви помогнем и да ви зарадваме. Знаете ли какво се празнува тази седмица? Кой ще говори, Рошко? Какво празнуваме тази седмица? Да видим. Хайде, за кого пяхме? Тържество! Коледа! Рождество! Христос! Рождество Христов. Добре, Рождество Христов. Това означава, че бебето Исус младенеца преди много години, ще го стана, извинявам се, преди много години, доказвам много години, това означава, че никой от нас големите не е бил роден. Преди много години, още когато император Август е бил на власт, излиза заповед всички да се запишат за преброяване. И Йосиф и Мария отиват да се преброят в собствената си град Витлеем. Тя вече е била бременна, всеки момент ще роди бебето, което ангел Господен е казал по свръхестествен начин, че ще се роди. И тръгват, пътуват с магаренцето, обаче навсякъде на роки няма къде да спят. Чукат на един хотел няма, чукат на една къща няма, чукат на строноприемница няма. И какво да правят и накрая намерили топло местенце, защото било също зима като сега, в един обор. Така при овчиците и Мария вече дошло времето да ражда бебето. И го е родила. Точно. Браво, Рашко. Точно така. Благодаря си. Почваш да ви ставаш все по-симпатичен. И след като го е родила, няколко неща са се случили. Първото нещо, имало овчари на полето, които пазили през нощта стража около овцете да не дойде вълк, защото вълците обичат в аглища. Така, те пазят, изведнъж се казва, че небето осияло, както се седат, и ангел от Господа им казал, че в една къща да търсят едно бебе, което се е родило, и белеге, че ще бъде в кошара. Никой не си слага бебето в кошара, всеки го слага в къща, но те няма никъде. Така че отиват в кошарата, овчарите разбират кошари, отиват в кошарата и гледат едно бебе повито в ясната, на топличко. И овчарите се поклонили и били първите, които са занесли благата вест за раждането на Исус Христос. По-късно идват голями мъдреци, всеки с подаръци, и те са очаквали, че Исус ще роди в царския палат и отиват при царя. Цар Ирод е бил тогава на власт и му викат, къде е царския син да му се поклониме. Ирод вика, аз съм царя, може ли подаръците при мене? Те викат, не, трябва да е бебе. И Ирод се оплашва, че някой ще му вземе властта и казва, веднага намерете го къде е това бебе, бъдеците отиват уж да му се поклонят и повече не се връщат, защото Ирод иска да убие бебето. Една звезда ги води през целия път и се казва, че звездата застанала точно над къщата, където било бебето Исус. Отиват и всеки от овчарите донесъл подарък на Исус. Поклонили се, донесли на бебето подарък и си отвишли. Това са хора на време, не е имало коли, не е имало самолети и всичко се пътувало на краки с конче или с магаренце и са пътували с месеци, за да се отидат да се поклонят на едно бебе, което и благодаря още не може да им каже. Това е бебе. Така че те са несли своите подаръци. Това е последно, което ще ви кажа. Дойдоха на нашите хора? Не. Ще приемем 10 тая, нали деца? И какво се случи, искам да кажа. От тогава до сега, в целия християнски свят, винаги на Рождество хората се разменят подаръци. Кой каквото има, важно е жеста. Някой получава чорапи, друг шапка, четвърти ютия за гладене, пети кълбок прежда да плете, но всеки получава подаръци. В християнския свят, който е горе-долу 1 милиард, тази седмица, може би, не знам дали случи това по математика, може би няколко милиарда подаръци ще бъдат разменени в християнския свят. Всеки подарява на някой, който обича, за Рождество Христово. Но нещо, което се получава след известно време, подаръка вече не е толкова. Искаш нов. А подаръка, който Бог е дал, Сина си за света, той винаги е актуален. 2000 години той стои, защото Бог ни обича. Бог винаги показва, че ни обича. Така че ние може да ни приемете като от Божия страна, сме пратеници, да ви донесем подарък и да ви зарадваме и да ви кажем, че Бог ви обича. По някой път ние не се познаеме, няма как вие да ме познаете и аз да ви познавам,
но така Бог знае за нас, Бог знае за вас и това е начинът, по който Той е вложил любов в нашите деца, за да ви дадем подаръци. Така че нашите деца сега ще изпеят песен, защото не виждам китариста да е дошъл. Ще можете ли без китара? Да? Айде, поделете се децата тук. После нашите деца ще ви дадат подаръците. Застанете. Айде да видим какво сте репетирали. Габи, води колоната. Така, това е Габи, това е Вики, това е Любчо, Криси, и Жени. Айде. Това е моята дъщеря. Едната. Вие отзад, какво е? Добре. Коя песен беше вашата? Рождество. Рождество. Кой ще даде тон за песен да го чуем тон? Дай тон за песен да го чуем. Рождество, Рождество. Супер. 3, 4. Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в път. Хей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в път. Ясни след мрак, белен и недрак, Той дойде на този свят Да ни стане брат. гонен и презрян, види врикован. Той света с ръкора си, за да ни спаси. Хей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в път. Хей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в път. Блесна на света, утринна звезда, и човешкият живот стана небослов. Сивите ни дни Господ промени и вложи смисъл нов, мили любов. Хей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в план. Хей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в план. Някой още знак, който лута себе с цел Господ не приел, ще му поясни хубавата вест, че ще цели вечността само чрез Христа. Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в плът. Ей, Рождество, Рождество, радва се света. Днес Христос Бог любим се роди в плът. Добре. Леда Мария иска да ви каже нещо. Така, чакайте децата, малко ще ми трябва да Вие ще говоря. дадете да раздадете подаръци. Сега децата, които ви бяха, ще ми помогнат да ви раздадем подаръци, но тъй като говорим за подаръци, искам да ви кажа, че вие може да направите един подарък на Исус. И знаете ли кой е той? Какъв подарък мислите, че може да направим на Исус днес? Може ли да му изпеем песничка? Да, можем ли да му кажем, че го обичаме и му благодарим за това, че е дошъл на земята за нас? Може ли да отворим сърцето си и да кажем, Исус, ела в нашето сърце и бъди с нас. Бъди наш приятел, наш Господ и Спасител. Искате ли да направим такъв подарък на Исус? Добре, има една песничка за сърцето, да. Айде да изпеем. Значи, песента се казва така. Много лесно. Скъпи мой Исусе, честит ти ден рожден. Я повторя по мен. Скъпи мой Исусе, честит ти ден рожден. Един подарък скромен ти приеми от мен. Един подарък скромен ти приеми от мен. Понеже нямам друго, което да ти дам, сърцето си ти давам, за да живееш там. Сега Леда Мария ще ви изпее. Много е лесничка, сега ще изпеем всички. Да, не знаеш ли? Аз ще започна.
Скъпи мой Исусе, честит ти ден рожден, един подарък скромен ти приеми от мен, понеже нямам друго, което да ти дам, сърцето си ти давам, за да живееш там, понеже нямам друго, което да ти дам, сърцето си ти давам, за да живееш там. Супер. Кой беше най-малкият? Рошо, ти ли си най-малкият? Росен. Росен? Това е Росен. Така му е Галева. Росен, искам да кажа, че си много симпатичен. Добре, на колко години си Росен? Да. Росене? На колко години? 6. Браво. Христо, ти ли ще му помогнеш? Не да Мария ще помогне? Хайде, елате момчета. Чакай, първо момчета, после момчета. Така. Това е подарък. Ще запознаете, ще кажеш как си казваш. Точно момчета. Ние спехме песните. Ето го и Мишо. Мишо, ти да се. Ти ви приема Мария. Елай ти. Запознайте се. Първо ще получите подарък. После ще ви раздадем и още неща. И едни якенци, и дрехи и така. Всички момчета имат ли подарък? Ние почнахме обаче от момчета. Ставащите кавалери. Така. Това няма повече момчета, а момичета. Сега, момчетата да дойдат при мене, момичета отидат при Леда Мария. И при Батко Ангел да дойдат момчета. Така. После си разгледате подаръците. Сега може да си отворите подаръците, след малко ще има още подаръци. Някой да им помогне с отварянето, Мария? Да, помогнете им деца да си отворят подаръците. Знаеш как да ще го отвориш? Дайте му имат. Отворете си подаръците, да видите какво има. Освен нещата, които са вкусни, някои неща за обучане, шапки. Имате и по една детска библия, където пише как се родил. Първите какво се е паднало? После, да не ги твърдите тези неща в папука на кутиите. Пазите ги до година пак да се напомня. Искам само да ви кажа, че всеки един от тези подаръци също е приготвен от други деца. Това направи Една шапка. Най-хубавия подарък. Се падна. Не речи сега. Ела да видим. Имате ли всички шапки? Ела да видим. Имаш шал. И такова, какво е това? Моливчета с стрелка. Ето, имаш по-да отрите моливите. И гумичка. Мале, Божка се и си пази и се договаря. Да не видиш. Това е забавка. Ако някой му липсва шапка или шалче,
Шалче имаме. Шалче. Кой няма шалче? Много. Няма Вижте, има ли някой без шапка? Има ли някой без шапка? Има ли някой без шапка? Има ли някой без чорапи? А има ли някой без четка и паста за зъби? Е, този бат Значи четката и пастата не знаете се какво се ползва? Сутрин за здраве, вечер за красота се ми. И не ми казвате, че сте си красиви, пак ги видите. Ето чурапогашници. Това е шапка. Това е шапка.